Птиците летят така свободно, като души измъкнали се от зимния затвор на физическото съществуване. И летят, и бягат, и целуват облаците с разперени, изпълнени с повей на свободен вятър крила. И единствената тяхна цел е преследването на така желаната светлина. Слънцето така желаната свобода, живот заречен да лети. Искам да докосна огъня на перестите слънчеви лъчи и дори да се изгоря, аз и слънцето няма да сме сами. Искам да докосна слънцето. Нищо, че ще се опаря, но ще горя. И ще бъде красиво. Защо пушиш? Виждал ли си как цигареният дим отлита и намира най-близкия източник на светлина? Сякаш цял живот е желал да целуне огъня и веднъж изгорен и издишан. Това, което единствено търси, е прегръдката на следващото най-близко изкушение. Птиците са така свободни, но са самотни като слънцето. И всяка нощна алея намира своя спътник, с който да извървят вечерния път. Очите вече посребрени от яркото вечерно слънце. И вечерните години докоснали цветята на зимата. Месеци слънца се сменят ден след ден, стъпка по стъпка, ръка за ръка, но самотни като птиците в небесната шир.